Здравейте! Днес ще ви представя топ 10 интересни факти за BMW. Първо, знаете ли, че BMW всъщност означава Bayerische Motorenwerke, което в превод е Баварски моторни заводи. Второ, компанията е основана през 1916 година и първоначално произвеждала самолети. Трето, емблемата на BMW символизира въртящи се перки на самолет. Четвърто, BMW е известна с иновациите си в автомобилната индустрия, включително първия в света серийно произвеждан електрически автомобил. Пето, знаете ли, че BMW M серията е създадена за състезания и е символ на производителност. Шесто, BMW произвежда и мотоциклети, а не само автомобили. Седмо, през 1972 година, BMW представя модела 2002, който става икона на спортните автомобили. Осмо, компанията е известна с уникалния си дизайн и иновации в безопасността. Девето, BMW е един от най-успешните производители на луксозни автомобили в света. И накрая, десето, знаете ли, че вицът за BMW е: защо BMW не произвеждат двигатели за лодки? Защото все още хората не могат да бутат във водата, ха-ха-ха-ха-ха. Следвайте ни за още интересни факти и смешки.